Здравейте, хора! Аз съм Бейби Релка, ако не сте познали от това нещо тук, това приятелче. Решихме да направим малко пранкове на центъра и съм облечена в този вид. Имам дори кубинки. Общо взето ще говоря простоти на хората и ще правя простоти по центъра, така че да започваме. Окей, добре. Нищо не виждам, то се замъгли. Това не е нормално. Не е нормално така се замъглява, аз ще се прибия. Не ти се получи много. Втори опит. По-така, по-акробатично искам. Задно салто, строен тулуп. Какво ще правиш? Ма с тия купинки, супер. Снимаш ли? Да, да. Не успях да го хвана на камерата. Ей, стигате! Аз тук за приятели. Йо, дай още веднъж. Аз за пъти го от 5000 часа, мая.